всичко се случи от това, че винаги още докато съм живяла в България, никога не съм пропускала да гласувам. Моята майка винаги била в избирателна секция в България, така че един пример следвам. В чужбина съвсем по различен начин е усещането, атмосферата и всичко останало. За всички нас това е просто повод да сме част от нашата общност тук. И това е повод да се видим с приятели, с познати. И в същото време това самосъзнание за това, че гласуваме, за да упражним правото си на избор. Просто защото някой трябва да свърши тази работа. Защото е много важно да се случват изборите, хората да имат право и възможност да гласуват. Аз знам, че ще отида и ще гласувам. Близкото ми място би било Вашингтон. Ще хванеме колата, ще стигнем 4 часа в едната посока, 4 часа в другата посока, 8 часа. Времето, което аз и останалите изборни доброволци полагаме за организиране на секцията, със сигурност много повече от 8 часа, но тези 80 и няколко човека, които ще дойдат, много малко от тях би се хванал и би отделил от времето си да пътува 8 часа в един същи ден. Тъй, че струва си за няколко човека да поемем тежестта, ако можем да помогнем на други сънародници, които имат желание да си изразят правото на глас. Тук имаме класове по народни танци. За възрастни, за деца, класове по рисуване, класове по йога, фитнес, правим изложби. Ето за мен сега има и базар на книгата, който правим днес. И в общи линии хората казаха, искате, защо не направите избирателна секция. Това беше, което ме мотивира да започнем и ние да се впуснем в това преживяване. В началото си нямаме на идея в какво се впускаме. Българските избори, за разлика от американските, са организирани по такъв начин, сложен, трудоемък и в голяма степен технически затрудняваш. Пращах милиони имейли на всички хора, които са свързани с клуба в България, с българския клуб в Питсбърг, и питах, добре, защо не се организирате? Това е работата на България, като си в български клуб, защо не си подадеш заявлението? И по този начин се запознах с доктор Наумова, която се занимаваше с организацията на секцията, каза ми, хайде като си толкова активна и подкокоросваш всички, защо не се хванеш евентуално да се занимаваш? И 2017 година започнах да се занимавам с разпространение на информация по медиите, имейли до сънародниците, до кушната ни диаспора и въобще не ни даване на информация как да подадеш заявление и как да дойдеш да гласуваш за местоположението. Нашия тим или група, която се занимава с изборната активност за града ни, сме хора, които постоянно показваме и даваме нашия доброволен труд за идеята да организираме всички в Сакраменто. Имаше българи, които бяха дошли на почивка на остров Нантакет, бяха толкова щастливи, че могат да гласуват, изненадани. И така всъщност започва моята доброволческа дейност към българските избори. Ако няма група от хора, които да отдадат поне месец от живота си в извън работното си време, понякога и в работното си време, за да организират условията, в които да се гласува, просто много съдърновници няма да могат да отидат да гласуват. Най-близката избирателна секция до Бостън, която със сигурност би се случила, е в консулство Нью-Йорк. Нью-Йорк е на 4 до 6 часа път, понякога повече, зависимост от условията за пътуване. Това означава всеки да пътува между 10 и 12 часа, за да отиде да гласува и да се върне. Много хора просто нямат възможност да го направят. И не бих казала, че нашите доброволци биха се отказали от идеята да дарят труда си за родината. Всеки един от нас има голямото сърце и любов към България и винаги се отзовават на моите обаждания при следващи избори.